6 часа сутринта намираме се високо в планините на Папуа Нова Гвинея. Искам да ви покажа училищна класна стая в дълбоко в джунглата. Елате с мен. Ето така изглежда училищната стая на децата в Папуа Нова Гвинея. Както ви казах и преди, проблема с училището не е, че го няма, но и че самите те отказват да учат. Идват за около 2-3 дни по думите на учителя и след това си тръгват и нямат абсолютно никакъв интерес към учението. Вероятно, уменията, които придобиват в племената, в които живеят, са много по-важни от самото училище. Виждате чиновете.